Добро утро и честита нова година! Точно в полунощ на 31 декември България посрещна новата 2018-та. Еферия от разноцветни фойерверки в небето, много музика и добро настроение. Такава бе атмосферата в цялата страна. В следващата хроника ви предлагаме да видите как бе посрещната новата година в различни градове. Хиляди софиянци и гости на столицата посрещнаха новата 2018 година на площад княз Александър I. С много музика, с прекрасна заря, така столицата ни се сбогува с изминалата година и посрещна новата. Пожелавам си една мирна, спокойна, благодатна България. Много здраве, много късмет, много щастие, много мир. Здраве, здраве и щастие на всички. Празнична програма посрещна новата 2018 година и Пловдив. Точно в полунощ хората на площада се хванаха на дълго хоро. Илюминациите бяха изпълнени от три точки. Площада пред общината, Сахар Тепе и Бунарджика. Невероятната гледка от 6-минутната заря можеше да се наблюдава дори от близките населени места. Хиляди русинци се събраха на площада час преди полунощ, за да посрещнат заедно новата година. Специални гости бяха Тин и идолите Павел и Венци Венц, които създадоха много настроение на малки и големи. Под звуците на оркестър Найден Киров се извиха кръшни хора, а небето бе озарено от красива заря. Хората бяха дошли да гръмнат и шампанско, да си пожелаят най-вече здраве и по-добър живот. Всичко добро желая през новата 2018 година. За мен е лично да сме живи и здрави. Пожелая си повече здраве и повече щастие. Всичко хубаво през новата година. Здраве, мир и просперитет пожела на българите премиерът Бойко Борисов в новогодишно обращение във Фейсбук. Честита нова 2018 година, нека ни донесе здраве, мир и просперитет. Изпратихме една година, изпълнена със значими за страната ни събития, получихме признание от световните лидери като фактор на Балканите, отворихме нова страница в добросъседските си отношения и сътрудничеството, подписахме знакови споразумения, написа премиерът. Продължаваме да пазим успешно граници на Европа и да бъдем стабилни и предвидим партньор в Европейския съюз. В ключов за Съюза момент за първи път България ще поеме европредседателството. Вярвам, че успешно ще работим по приоритетите, които зададохме и по приемствеността. Нека девизът «Обединението прави силата» ни води не само в председателството, но и в развитието ни като народ, пожела още Борисов за новата година. А в новогодишното си обращение към нацията президентът Румен Радев обяви, че изминалата 2017 година е донесла надежди, но не и прелом, а 2018 определи като изпитание за българската демокрация. Вижте още. В първото си новогодишно обращение към нацията президентът Румен Радев благодари на всички, които през 2017 са се борили за развитието на страната ни. Той обаче се изказа критично за справедливостта и законността в българското общество, а 2018 определи като изпитание за демокрацията у нас. Благодаря на всички, които през 2017 година се бореха за една по-добра България. Изминалата година донесе надежди, но не и прелом. Истината, справедливостта и законността остават несбъднати очаквания. Новата година ще е изпитание за българската демокрация. Вярвам, че ще намерим мъдрост и характер да я съхраним. Радев обяви още, че всеки от нас свързва смяната на годините с добри намерения и заричания, които обаче често угасват още през януари. Успехът остава редом с тези, които не жалят сили през цялата година. Защото дали годината ще е добра или лоша, зависи от нас и най-вече от общите ни усилия да градим справедливо, достойно и сплотено общество. А за това са нужни разум, воля и морал.
Радев призова още да ползваме мъдро свободата си, да познаем силата на единението, да надмогнем безверието и сбъднем огромния потенциал на нашата нация. В триминутното си слово президентът не засегна факта, че за първи път страната ни поема председателството на Съвета на Европейския съюз. Сушени плодове, пуканки, усукани конци прежда или вълна, звънчета – това е само малка част от украсата на традиционното дряново клонче, от което се правят сурвачките. На 1 януари по домовете на хората, по стара българска традиция, момчета обикалят и наричат за здраве и берекет. За да пожелая успешна нова година, на гости в телевизия Европа дойде и малкият сурвакар Божидар Димитров. Какво ни пожела той и какво знае за обичая сурвакане, вижте в следващите минути. Сурва, сурва година, весела година, голям клас на нива, голям гроз на лоза, пълна къща с куприна, червена ябълка в градина, живо здраво до година до амина. По традиция, още в първите часове на новата година сурвакари тръгват по домовете на хората, за да наричат за здраве и берекет. С пожелание за успешна 2018 година и за много здраве, на гости в телевизия Европа дойде и малкият сурвакар Божидар. И аз направих с мама тази сурвачка и аз направих повечето тези пуканки. И мама ми завръза тази слива. И това го използваме като коса. И това са бобчета. Символ на сурвачката е дряновото клонче. Това е дръвчето, което цъфти първо, пък най-късно му зарят плодовете. Но има и нещо друго, че то е изключително гъвкаво. Оттам насетне се пренасят качествата на самото клонче и се натоварват с определен символен смисъл. Тоест, както то се огъва и трудно може да се счупи, по този начин, следователно този, който е суровакън, на него му се пожелава много здраве, да бъде силен, да не се пречупва, както трудно се пречупва и дряновата клонка. Символика има и зад украсата на дряновото дръвче. По клоните му се закачат сушени плодове, които олицетворяват плодородието през изминалата година и надеждата новата година също да бъде плодородна. В различните краища на България сурвачките се украсяват и по различен начин. Различните райони си имат своите регионални специфики. Например, аз понеже съм от централна западна България, дядо ми обикновено правеше такъв тип сурвачки, цялата бяла, умотана с червен конец. В източна България има един такъв обичай, където сурвачките всъщност изглеждат малко по-различни, даже смея твърдят доста по-различни. Те изглеждат като една тояга, която е нацепена на много места и след това тези цепнатини се усукват. Сурвачките, макар и различно украсени в различните региони, посланието, което отправят навсякъде, е едно и също, а именно за много здраве и плодородие. Европа посрещна новата 2018 година с пищни тържества и огнени спектакли, съчетали звук и фойерверки. От Лондон през Париж и Берлин до Москва жителите на големите европейски столици си пожелаха една по-добра и успешна година, без сериозни катаклизми в личния и обществено-политическия живот. Великобритания посрещна новата година с зрелищни огнени спектакли. След като камбаните на Биг Бен удариха 12 пъти в полунощ, хиляди лондончани и гости на града се насладиха на разноцветните илюминации над Виенското колело, окото на Лондон. За англичаните, разположени по южния бряг на Темза, новата 2018 година настъпва с надежда правителството да успее да договори добра сделка за Брекзит. Шотландската столица Единбург, настъпването на новата година бе провъзгласено от оръден залп и изстрелване на фойерверки над замъка Единбург. Хиляди хора се събраха на емблематичния площад Шанзелизе в Париж, за да отброят заедно минутите до полунощ и да посрещнат новата 2018 година.
Въпреки студеното време, парижани се забавляваха искрено на празничната заря, пееха, танцуваха и снимаха със смартфоните си. Мерките за сигурност бяха засилени, като над 10 000 полицаи, жандармеристи и войници се грижеха за спазването на обществения ред. Хиляди хора в Брюксел посрещнаха настъпването на 2018 година с разноцветна заря пред градската забележителност Атомиума. Обратното броение пък бе визуализирано на отсрещната сграда Брюксел Експо Център, докато множеството си отправяше взаимни пожелания за щастие и късмет на различни езици. Фойерверки над емблематичната Бранденбургска врата възвестиха идването на 2018 в германската столица Берлин. Хиляди хора празнуваха до малките часове с концерти и диджей сетове на живо. Хиляди полицаи се грижаха за безопасността им. Стотици хиляди жители на Барселона и цяла Каталуния отбелязаха новата година с тържества и огнено шоу. Илюминациите осветиха централния булевард на града Мария Кристина. Надеждите на каталунците за 2018 са по някакъв начин кризата с едностранното обявяване на независимост на областта да се разреши чрез диалог и преговори с централната власт в Мадрид. Разноцветни фойерверки полетяха към небето над Акропола в Атина, отбелязвайки началото на 2018 година. Хиляди гърци и чужди туристи слушаха изпълнения на музикални групи на фона на осветеният античен храм Партенон. Надеждите на Гърция са концентрирани върху излизането от спасителната финансова програма през тази година и постепенното стабилизиране на икономиката и публичните финанси. И руската столица Москва посрещна новата година с внушително огнено шоу над червения площад. Хиляди хора се бяха събрали покрай бреговете на Москва река, за да наблюдават зарята, осветила небето над стените на Кремъл. Фойерверки бяха изстрелвани от 38 различни места в града. Тази нощ горя приюта на отец Иван в Нови Хан. Пламъците са избухнали малко преди полунощ. За щастие няма пострадали. Какво точно се е случило, ще разберем от Виктор Дремсизов, който сега е там на място. Добро утро! Добро утро! Приютът на отец Иван, който дава подслон на нуждаещите се деца, сега се нуждае от помощ. Пожарът е избухнал малко преди полунощ в навечерието на нова година. А сега ще помоля операторът Златимир Петров да ви покаже мястото, където е избухнал пожар. Ние се намираме отвън на сграда, защото в момента екипи на пожарната и на полицията обследват мястото, където са избухнали пламъците, за да се установи каква е причината за пожара. Все още не е ясно каква е причината за пожара. Информацията за пожара се появи в социалните мрежи вчера, в интернет, в Фейсбук, в групата да подкрепим отец Иван от Нови Хан в благородната му мисия. През цялата новогодишна нощ на тази Фейсбук страница имаше информация за пожара. Най-важното, което трябва да кажем, е, че децата са изведени още при началото на пожара. Няма пострадали деца. Те са настанени при приятели на отец Иван в Елин Пелин и село Доганово, което е близо тук до Нови Хан. Няколко пожарни екипа през цялата нощ са били тук, за да се борят с пламъците. Отец Иван се нуждае от помощ, но основно пострадал покривът на самото помещение, затова най-важното, което се нуждаят, са строителни материали за ремонта на това помещение. Също така, голяма част от сградата е била в пламъци. Малко повече информация. В своята благородна мисия отец Иван дава подслон и подкрепа на повече от 300 души в Нови Хан и Якимово. От тях 170 са деца. Свещеникът е посветил цялото си време и енергия да помага на хората в нужда и да продължава благородното си дело, въпреки трудностите, пред които е изправен и се сблъсква. А сега най-важното в този зимен период, в новата година, е да се ремонтира жилището, за да могат тези деца отново да дойдат тук, да получат посланието
заслон. За сега те са при близки на отец Иван. Каква е причината за инцидента, ще стане ясно по-късно през деня. Очаква се тук да дойде отец Иван на място, за да разбере какви са щетите в помещението. Малко повече информация очаквайте в нашите следващи включвания. Благодаря ти, Виктор Дремсизов, за пожара в приюта на отец Иван. На 1 януари Православната църква почита паметта на Свети Василий Велики, Василев ден. Свети Василий Велики е голям християнски мислител, философ и писател. Той на дело реализира идеята на Христовия закон на любовта и прошката, като полага основите на благотворителната християнска дейност. Във всички епархии на Българската православна църква се отслужва Василиева света литургия. В народния календар Василев ден се нарича сурваки заради обичая сурвакане. Според традициите, момчета до 14 годишна възраст обикалят къщите и с дрянови сурвачки пожелават здраве и благоденствие на стопаните и на къщата. Народът смята дряновото дърво за едно от най-здравите дърва. Весни видове у нас. Той е най-ранното разпъпило и разцъфнало дърво, но неговите плодове се берат последни. Празничната трапеза на Василев ден е богата и блажна. Сред задължителните блюда са петел или пуйка. Пече се и баница или пита с дрянови късмети. На масата се слагат орехи, мед, жито и ушав. Задължително трапезата се прекадява с тамян, за да се прогонят злите духове. Смята се, че това време на годината е най-подходящо за предсказване на бъдещето и на този ден се извършват някои гадания. Имен ден празнуват Васил, Василка, Веселин, Веселина, Весела. Честит празник на всички именици. Така се разделяме. Следващите ни новини са в 9:30.